Наляхме супер много пари в бизнеса с европалети и си мислихме, че ще е лесно, но сгрешихме. Преди няколко месеца взехме тази база, към която вървеше само един фургон и ето този москвич. Купихме си и камион и ето този мотокар, с който разтоварихме първите европалети на нашата база. Трябваше да разстелим и този чакъл, понеже бяхме буквално на поле. Това е Марио, новият управител на базата. Той е доста добър търговец, но не слуша ретро чалга. За 2 седмици успяхме да заредим на базата над 1000 европалети и скари. Ето тук се правя на разбирач, както е пояснил и колегата в коментара. Заваля първият дъжд и естествено първите проблеми бяха на лице. Цялата база беше под вода. Трябваше да измислим нещо бързо, затова помолихме за помощ един наш приятел, който е заварчик, да сглобим няколко навеса. Бяхме изключително доволни от резултата и при един силен вятър покривът на този навес ни напусна. Още един проблем за решаване, но както и да е. Сега е време за скромен обяд и кратка почивка и след това се заемаме да натоварим поредната поръчка от 800 палета. Последвай ни, ако искаш да разбереш през какви препятствия преминава бизнеса и как се справяме с тях.